Какво има в тази бутилчица, че струва 8000 лева? Как изглежда най-студената столица на света и защо границата между зеленина и пустиня е толкова рязка? Само няколко метра. Днес се потапяме в една от най-странните държави до момент – Монголия. Дайте обаче преди да започнем да загреем малко с едно тяхно пеене. Да, очакват ни изключително интересни следващи минути, но преди това пишете ми в коментарите за коя следваща държава искате 50 факт. Пригответе се обаче, че сега ще говоря монголски. Тегето дол, тайте келго, обелен, пуф! И може да се представите, че това го пишат на кирилица. Монголската народна република е седмата по големина държава в Азия, но въпреки мащабните си размери, граничи единствено с Русия на север и с Китай. Тя буквално е заключена от тях и няма излъз на море. Площта на Монголия е умопомрачителните 1 560 000 квадратни километра. В нея спокойно може да съберете 14 Българии. Да, наистина е толкова голяма, но пък населението на тази държава е само 3,5 милиона души. По гъстота на населението тя е на последно място в света, ако изключим някои острови. Падат се по 2 души на квадратен километър. Ние, например, сме 61 на квадратен километър, за да направите сравнението. За да си визуализирате това нещо, ще ви кажа, че там може да ходите стотици километри във всяка една посока, без да срещнете жива душа. Около 99% от държавата е просто празна, откъм човеци поне. Тази слаба населеност се дължи на няколко фактора, един от които е географията. По-голямата южна част от Монголия е заета от пустинята Гоби. На север започват пък високи планини. На изток пък си има така известните монголски степи, а това е територия по-голяма от България, покрита с пасища. Другият фактор за слабата населеност е историята. Миналото на Монголия е обвързано с хуно, номадски племена и свирепи войни, заради които между другото китайците построяват Великата китайска стена. В един момент тя се охранявала от 300 000 войници заради постоянните и свирепи набези на хуните. Да, като казвам хуни, повечето историци смятат, че хуните, които познаваме в Европа, водят началото си именно от Монголия. Та тези племена завземат огромни територии в Централна Азия и през 12 век намират своя лидер – Темуджин, или по-известен като Чингис Хан. Като говорим за Монголия, просто няма как да не споменем и Монголската империя. Това е било най-голямата сухопътна държава в човешката история. През 12 век тя се е простирала от днешна Полша чак до Южна Корея, завземайки 24 милиона квадратни километра. Или казано по-просто, 22% от целия свят. В Монголия Чингис Хан е абсолютен национален герой и баща на нацията, докато за околните държави, особено за Китай, е същински кошмар. Въпреки това, военните и лидерските му умения са признати в цял свят, макар че са били наистина брутални. В модерната история Монголия е силно повлияна от Съветския съюз и дори дълги години са били под комунистическо управление. През 1992 година обаче започват промените към полупрезидентска демократична република. Столицата на Монголия е Улан-Батор, в директен превод – червен герой. Сещате се от кой режим идва това. Жителите му наброяват 1,5 милиона души. Тоест, около половината население на цялата държава живее именно там. Улан-Батор е най-студената столица в целия свят. През студените месеци на зимата температурите понякога изобщо не минават минус 30 градуса по Целзий. През лятото обаче може да стане приятно до към плюс 30. Между другото там имате 2-3-4 месеца без лед. Средната температура в столицата през годината е 3 градуса по Целзий. Този град все още носи номадското в себе си и могат да се видят направо безкрайни квартали от колиби, без електричество и без улеснен достъп до вода. Въпреки напредващата урбанизация наоколо, монголците наистина явно носят в корена си този начин на живот.
Всъщност, номадската култура там е все още жива. Около 1/4 от населението живее по този начин. Има цели общества или семейства, които постоянно се местят и разпъват юртите си на различни места. Това, скъпи приятели, се случва средно 5 пъти в годината. Представете ли си, на всеки 2 месеца грабваш всичко, което притежаваш, качваш го на камилите и се местиш на друго място. Сега може да си кажете, че това е нещо свързано с религията им, но не. 40% от тях не изповядват никаква религия. 50% са будисти, а останалите 10 са разделени между християнство, ислям и шаманизъм – религията на Чингис Хан. Валутата на Монголия се нарича тугрик. И както виждате, на половината от банкнотите е Чингис Хан. 1 лев в момента е равен на около 2000 тугрика. Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, въвеждайте го преди всяка покупка от там. ozon.bg/clash Или още сега го цъкнете от линкчето долу в описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, но така помагате изключително много, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Знаехте ли, че в Монголия вече няма монети в обращение, а само хартиени пари? Най-едрата им банкнота е 20 000 тугрика, което е само 10 лева. Представете ли си и тук да е така? Най-едрото, което имаме, да е 10 лева, да няма 20, 50 или 100. Другия куриоз при Монголия е, че най-пък дребната им банкнота е само 1 тугрик, което се равнява на 0,0008 лева. Нищо не можеш да си купиш с 1 тугрик. Да си поговорим малко за техният език. Монголският всъщност има много древни корени и звучи ето така. Сэмэт санэр хүмэтэрштэй, хэвэрхэвэцэ спихтэвэрүүгдэг өнөөдэр мэдээлгийн хөтөлбөрийн мигмар гаргийн дугаар хэлээд билэн болтоо. Анхаарлаа хандуулна. Те си имат традиционна писменост, която обаче е вертикална. Думите се изписват отгоре надолу и след това, като свършите колоната, отляво надясно. След 1946 година, по настояване на СССР, започват усилено да използват кирилицата. Най-голямата конна статуя в целия свят се намира близо до столицата и изобразява Чингис Хан естествено. Извисява се на цели 40 метра без пиедестала и хората дори могат да се качат на коня, за да видят отблизо лицето на хана. Климатът в Монголия е изключително суров, скъпи приятели. Тя е на такава локация, че зимите там са изключително тежки, продължителни и покрити със сняг. Само в рамките на 24 часа там, през пролета може да стане от минус 20-30 градуса до плюс 30. Сещате се, че по този начин земеделие трудно се прави. Това е още един от факторите Монголия да има толкова слаба населеност. По същата тази причина, държавата се налага да внася повечето плодове и зеленчуци от чужбина. Там нещата растат само на кокъл. Затова кухнята им не е особено подходяща за вегани. Състои се от главно месо, млечни продукти и тесто. Това са и горе-долу основните компоненти. В Монголия, скъпи приятели, има толкова коне, колкото и хора. Тяхните традиции в язденето е оставила огромни популации от коне, които до ден днешен се използват за транспорт. Ето така до мен изглежда и тяхната порода. Пржевалски кон, който между другото се счита за единственият останал напълно див кон на цялата планета. Освен коне, те имат и двугърби камили, които също се използват в номадския начин на живот. Те издържат на тези супер ниски температури и между другото са били главен транспорт по пътя на Куприната. Преброяването през 2020 година посочило, че в Монголия има 66 милиона единици добитък. Това означава, че на всеки един човек там се падат по около 22 животни. Също като казахците, в Монголия се пие кумис или айрак. Това е ферментирало мляко от кобила, наподобяващо алкохолен айрян. Слагат го в един така по-голям съд и след това го разливат с черпак на желаящите да опитат. Стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре, ако всичко това ви е интересно и да продължаваме с още по-яките факти за Монголия. Националното ястие на Монголия се нарича булус. Това са пълнени с месо кнедли, които много приличат на по-познатите ни пелмени. Общо взето, представете си месо в тесто. Не знам, но било много вкусно, пък и изглежда интересно.
Те, между другото, както вече казах, си похапват доста големи количества месо и много обичат да ловуват, особено в номадските общности. До ден днешен те използват обучени орли, които им помагат в намирането на плячка. Монголия си има нещо като собствена олимпиада. Това са игрите, наречени на Адам. Те се състоят от три мъжествени спорта – борба, конно надбягване и стрелба с лък. За местните това е едно от най-очакваните събития на годината. Борците им носят нещо като ръкави с жилетки на гърба. В Монголия, скъпи приятели, спокойно може да преминете от дълбоко зелени пейзажи до напълно пясъчни пустини, само в рамките на няколко крачки, както между другото демонстрираха от The Grand Tour. Единият ръкав на най-дългата железопътна линия, Транссибирската, минава през Монголия и свързва Улан-Батор с Москва. Цялото това жп трасе е над 9000 км и се минава за около 3 седмици. Традиционното пеене на Монголия се нарича комии и се състои от издаване на гърлени звуци от мъже и жени. Всъщност, няма какво да ви обяснявам, я направо го чуйте. В Монголия има хотелчета, които са направени изцяло от юрти. И така наистина може да се потопите в номадския начин на живот на някои семейства. Предимството на този тип структури е, че много бързо се развалят, след което се сглобяват на друго място. Столицата Улан-Батор страда от направо ужасяващ смог заради отоплението на въглища и дърва. По тази причина през седмицата коли, чиито номера завършват на определени цифри, не могат да влизат в центъра на града. Например, в понеделник тези, завършващи на 1 и 6, не се допускат навътре. Глобата, ако нарушиш това правило, е около 30 долара, което може да ви се стори някак ниско. Имайте предвид обаче, че средната заплата на хората там е едва 330 долара на месец. Иначе страната се води икономически развиваща се. Населението там се увеличило през последните 20 години с 1 милион души. При нас е обратното, ние изгубихме 1 милион, че дори и повече. Туристите определят Цаган Суварга като един от най-интересните пейзажи, които могат да се видят в Монголия. Отдалече, между другото, изглежда като руини на древен град и е наистина впечатляващ. Там са открити и много останки от динозаври. Еколози посочват, че Чингис Хан всъщност е бил полезен за околната среда. Доводите им са, че той е изтрепал 40 милиона души и така е елиминирал около 700 тона вредни емисии в атмосферата. Компенсирал обаче с направата на много деца. Смята се, че около 8% от днешното население на Азия има части от неговото ДНК. Номадските общества се носят като страшно гостоприемни. Да влезеш в на някого юртата, без дори да почукаш или да обявиш присъствието си, е нещо напълно нормално. Те спокойно послоняват и пътешественици, но трябва да знаете, че личното пространство в една юрта е тотално елиминирано. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала, или пък ако сте пътешественици, вземете си книгата ми 50 невероятни места в България. В нея има някои наистина райски кътчета. Има я по книжарниците, но може да се поръчате и онлайн. Линкче към нея оставям долу в описанието. Благодаря ви. Принципно, монголците карат от дясната страна на пътя като нас. По-голямата част от колите им обаче са с десен волан като в Англия. Причината за този странен феномен е, че изкупуват евтини автомобили втора ръка от Япония, които, както знаем, също карат от другата страна. Първият национален парк в света е основан в Монголия. Той се нарича Богд Хан и незнайно защо страшно много ми прилича на пейзажите от Родопите. Намира се на юг от Улан-Батор и е около 500 квадратни километра. Ето това на вашите екрани се води като най-северната пясъчна пустиня на планетата, според монголците. Нарича се Алтан Елс и нещата са някак си обърнати. Самата пустиня се явява като оазис сред зеленината наоколо. Мармотите са онези сладки планински животинки, които дори често се появяват в рекламите на шоколад. В Монголия обаче тези гризачи са страшен деликатес и вместо да попадат в реклами, те попадат на барбекюто, въпреки че са преносители на бубонна чума. Правителството им всячески се опитва да ги забрани за ядене, но традиции, какво да прави, все едно на нас да ни забранят шкембето.
Монголците имат една супер странна традиция. Официалният им поздрав е размяна на бутилчици с енфие и смъркането на част от тях. Да, в Европа се здрависваме, в Япония се покланят, а монголците смъркат леки наркотици за добро утро. Една такава луксозна бутилчица, пълна с материал, скъпи приятели, струва около 4000 долара, колкото годишното заплащане на един средностатистически монголец. Но въпреки това, те ги купуват. А съдържанието вътре се използва дори от деца. Мобилни телефонни номера, започващи с 9911, са абсолютният символ на богатство в Монголия. Когато през 90-те GSM-ите навлизали в страната, тези на договори започвали с 9911 и били страшно скъпи. Само най-заможните могли да си го позволят. Днес един такъв номер там струва над 20 000 долара. Това е малко като нашето 038, ако си с такъв си от старата генерация. Я между другото долу в коментарите ми пишете с какъв код започва вашия номер. Монголия е дом на една от най-красивите големи котки – снежният леопард. Около една трета от световната им популация живее именно в Монголия. И тази голяма котка се счита като най-тихият ловец. Така че туристите по планините трябва да внимават. Знаехте ли, че през 13 век монголците на два пъти са се опитали да превземат Япония? Чак до Втората световна война това си остава като най-мощната морска инвазия някога. Но и двата опита са неуспешни. Знамето на Монголия е доста така контрастиращо. Синото в средата е небето, а двете червени ленти отстрани символизират просперитета. Златният символ в ляво се нарича Сойомбо. На него виждаме Слънцето, Луната, четирите земни елемента, както и Ин и Ян. Въпреки че се намират супер близо до Казахстан, двете държави нямат обща граница. Монголците ще трябва да минат 37 км или през Русия отгоре, или през Китай отдолу, така причинявайки си неудобството на два гранични пункта. В миналото човешките раси са определени като три – европеидна, монголоидна и некроавстралоидна. Тоест, монголците са дали началото на цяла една раса, към която приспадат повечето азиатци. Днес това разделение подлежи на дебат, като се смята да се прибави и американското коренно население, например. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте за канала, откръкчето с моята снимка ето тук. Пък ако ви се гледат други факти, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен за пореден път. Чао! И до нови срещи!